Здравейте, казвам се Стефани Лютакова и съм на 22 години. Бакалавър по бизнес икономика, като през годините съм участвала в някои реклами и други продукции. Артистична личност съм, като много обичам да пея или да танцувам, а и като цяло публичните изяви. Спорта също така е неделима част от моето ежедневие, като владея голям набор от активности, от каране на ски, до гмуркане и други подобни. Като също така от повече от 5 години вече съм и инструктор по Kango Jones. Ще се радвам да работим заедно по някой проект.